лоша и изпитвах децата с гатанки, след което им давах подаръци. Тази година реших директно след всяко изпълнение всяко дете да си тегли късметче, така че Дея, изтегли си късметче. И ние ти благодарим. Пожелаваме ти много здраве и щастие през следващата година. Аплодисменти за Дея още веднъж. По Коледа сме щедри и очите ни се спират там, където най-боли. Разбрали, не даряваме излишъци, а ценното за нас са жест свенлив. По Коледа сме смели с мечтите си, с надеждите, изречени на глас, и вплели съкровенно в молитвите докосваме божественото в нас. По Коледа, но нека след гирландите остане малко светло от свещта, запалваща и огъня на неразбраните и галещия зов на любовта. Много любов ще ни подари с песните си участничката